Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона. С мен Георги Коритаров. Продължават отзивите след срещата в Москва на президентите на Република Македония Георги Иванов и на Русия Владимир Путин. Особено в България това отекна доста грамовно заради репликата на Владимир Путин към неговия гост, македонския президент, че славянската азбука е дошла в Русия през македонските земи. Впрочем, днешния брой на вестник Дневник Скопие излиза с ето такава публикация. Нека да я видим. След изявлението на руския лидер на срещата му с македонския председател, българите настръхнаха срещу Путин заради писмеността от македонската земя. Това е заглавието. Прави се, между другото, много коректен преглед на фактологията на българските реакции на външния министър Екатерина Захариева, на министър-председателя Бойко Борисов. Но в края на публикацията има нещо интересно, което ще ви прочета. То е от академик Блаже Ристовски, който казва: това, което онзи ден заяви Владимир Путин, го е казвал и предишния руски президент Борис Елцин на срещата си с тогавашния македонски президент Киро Глигоров през 1992 година. Тогава като вице-премиер на македонското правителство, става дума за Блаже Ристовски, подарих сборникът за Охридската архиепископия на тогавашния руски патриарх Алексий II. В този сборник се подчертава, че покръстването на русите е тръгвало и е вървяло през Македония. И в историята на Руската православна църква, издадена от Московската патриаршия, се подчертава, че покръстването е тръгвало от Македония. Това са думи на Блаже Ристовски. А сега мой събеседник е председателя на Македонския парламент в периода 1991-1996 година, господин Стоян Андов. Добър вечер. Добър вечер. Господин Андов, как вие приемате думите на Владимир Путин към Георги Иванов за това, че славянската писменост е отишла в Русия през македонските земи? Първо, аз гледам дека изявата на председател Путин има конкретна политическа цел. Фактически в кризата, овде политическа криза, що беше в Македония, неколко пъти интервенираше Руското министерство за надворешни работи на страната на Никола Груевски. И когато това не успя, тогаш, когато тази варианта не успя, Груевски нямаше мнозинство, тогаш Иванов такше да закочи формиране на влада в Македония и не го даваше мандатът. Сега фактически председател Путин му дава голям кредит на Иванов, като да не погрешив държавник овде и това да работи в връзостава на уставът и така натам. Фактически, по мое мислене, и цялата изява беше насочена да му даде нов живот и нов подтик и нова сила на Иванов по македонската явност. Така да целият друг дел от изявата на Путин е подредено на ова намера, що е сега. Мислам от и кајнас во Македонија нема некој одушевување од тоа, заради тоа што веќе има јавноста има изградено став кон председател Иванов и воопшто не обрнува внимание на тоа што рекол за писмеността на Русија и така натаму. Тоа е споредно, тоа е речено така само да му зајакнат позициите на Иванов овде.
инаку мислам оти на некој начин Путин ни го советува сепак да се држи до уставот овде, Иванов, бидејќи тој пречекори преку своите уставни областувања. Обаче тој е веќе единствен политичар кој сега уште држи до поддршката од Русија. Това, което казва академик Блаже Ристовски, че през 1992 година Борис Елцин е казал същото нещо на Киро Глигоров. Какво означава това от гледна точка на отношението на Русия към македонския идентитет? Означава ли това, че Русия категорично признава самостоятелен македонски език и македонска нация? Па тој да признава и да не признава македонска нација и македонски јазик си постои. Никој не може да го забрани. Да може да го забрани, нема да постои, ама постои тој. Така да во тој поглед мислам, че нема никаква содржина, нити значење во тој поглед изјавата на Путин. Още един въпрос, ако ме чувате. Да. Слушам. Да, вижте, много интересно. Може ли да тълкуваме думите на Путин и като своеобразна гаранция за това, че Русия ще стои зад интересите на Република Македония по отношение на нейното конституционно име? Русија Македонија ја признала по нејзиното уставно конституционно име. Тоа е негде на 6 или 7 август 1992 година. Така да тоа нема никаков спор околу тоа. Таа го признава нашето уставно име. Ама спора е в това, че има спор между Македония и Гърция. И, например, сега очакване... Ама на Русия това не влияеше никогаш. Русия ставно го дръжеше нашето уставно име. Да. Мислите ли, че ако Македония не направи компромис пред Гърция за името си, Гърция ще продължи да налага вето и ще пречи на интеграцията на Македония в НАТО и в Европейския съюз? Мислам, че Грција веќе нема интерес да става вето, така да очекувам наскоро, може би помалку од година дена, ако одат добро овде работите, да се најде солуција и Македонија да биде примена во НАТО. Очаквате това? Молам? Очаквате да се намери решение и Македонија да бъде приета в НАТО? Да, очекувам Грција нема да дава вето, и како што досега стои член 11 од нашиот договор, до овој случај у Букурешт Грција го почитуваше. Да. Тоа значи дека таа нема да пречи на нашиот прием во меѓународните организации, така сме примени во ОЦЕ, така во Советот на Европа и така натаму, со референцата поранешна Југословенска република Македонија. Точно. Това е много важен текст, номер член 11 от договора. Да. Обаче наложиха вето 2008 година. Да, тама наложиха вето, па затоа и нашите поднесла служба во овој судот за правда, Меѓународниот суд за правда, и таму го добија спорот. Меѓутоа, мислам, че сега е целата работа е во тоа да Грција свати оти таа нема интерес Македонија да е надвор од НАТО и да става вето. Добре, и накрая... Во интерес на Грција. Да, нещо казвате, че не е в интерес на Гърция ли? Да, мислам, че... Да, то сигурен съм дека не е во интерес на Грција да става вето. Да. Да ви питам сега нещо за коментар. Според вас, българските реакции на репликата на руския президент Владимир Путин адекватни ли бяха? Мисля, че непотребно се воздемируват.
некое значение на това не трябва да се драва. Нека ще го разправя науката, не е за политиката. Да. Добре, благодаря ви. Иначе политиката на изявата на Путин е чисто има политическа цел. Подкрепа за Георги Иванов. Но... Подкрепа за президента Иванов и за Македония. Точно. Да го подружи Иванов. Да. Това е намерата. Той инако е дискредитиран в Македония. Да. Благодаря ви. Разговор с Стоян Андов, председател на Македонския парламент. Той е бил на 2 пъти председател на Македонския парламент. Първия път в периода 91-96, а след това от 2000-та до 2002 година. Един човек, който наистина казва на българите доста прагматично да не придават по-голямо значение на репликата на Владимир Путин и че това е проблем на науката, а не на политиката. Колкото до политическия смисъл на тази визита, според Стоян Андов, тя е била в това Путин да даде подкрепа и да релегитимира отново образа на Георги Иванов като президент на Македония, тъй като на 2 пъти, припомня господин Андов, Руското външно министерство по време на пиковете на кризата преди връчването на мандата на Зоран Заев като на кандидат за премиер, Руското външно министерство излизаше с категорични позиции в подкрепа на Георги Иванов. А сега мой гост в студиото е председателят на Евразийския клуб в България Николай Банев. С него ще говорим също по темата какво ни каза Путин с израза за македонските земи. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли, казвам на господин Банев. Стоян Андов е крупна фигура в македонската политика и той в случая действа малко като своеобразен охладител за емоциите в България. Но защо те всъщност толкова бурно се разгоряха? Никой ли не си даде труда да прочете истинските смисли на посланието на Путин? Имам честта, господин Андов, да го познавам лично. Аз работя от дълги години с македонските приятели, главно в областта на икономиката, но имам достатъчно добри приятели и от сферата на културата, изкуството. Дълги години съм спонсор на един фестивал в Скопие и един фестивал в Охрид. Така че бих поздравил нашите братя македонци за изключителната премерена и скромна реакция по повод, да го наречем, политическия водевил, който се разиграва в техния по-голям брат България. Няколко думи за смисъла на посланията на Путин. Според мен. Първо, не можем да спорим, че в географски аспект той има достатъчно силен екип, достатъчно добри учени са подготвили тези няколко фрази, които да знаят всъщност чисто географски откъде тръгва писмеността. Другия въпрос е, че трябва да се върнем към историческите извори и да си спомним, че около повече от 1000 години всъщност така административна единица като Македония в рамките на Византийската империя няма. Отново за Македония като подобна единица започва да се говори като не само за територия, чака около 17-18 век. Той Божидар Димитров го обясни това по същия начин. Да. Тоест, нека да не пресилваме нещата, защото разбира се, ние имахме много силни екипи от времето на Людмила Живкова като културен министър, нейният кръг, като се почна от Александър Фол, да не изброявам всички, които бяха около нея. Знаете, че те всъщност направиха немалко, за да можем ние да върнем една част от преписите, които, когато прословутия Светослав превзема Преслав,
огромната част всъщност от документите, от паметниците, те заминават за Киев. И си мисля, че ако нямаше тогава близките връзки между българското и съветското ръководство, голяма част от тези преписи и от всички документи, които свидетелстват за това, че българите са развили и са предоставили на братята Русия кирилицата, можеше и да не излезат наяве. Но всъщност българите, особеното е в това, че от Охридската книжовна школа тръгва популяризирането на кирилицата и покръстването. И от тук академик Христовски, а и израза на Путин е построен върху този исторически факт. Все пак да не забравяме, че до 12 век едновременно се ползват и глаголицата и кирилицата. Тоест, ние ако тръгнем да вникваме в един изключително сложен исторически процес, където той изобилства от войни, междуособици, непрекъснато възникване на едни деспотства, на други царства, господарства. Тоест непрекъснато се приливат някакви българи към югозападните части на Балканите. След това обратно. Всъщност много сложни исторически процеси. И аз съм леко омерзен от една част от коментарите тук в България. Спрямо това, което казва президента Путин. Въобще нямам никакво намерение да бъда негов адвокат, но да наречеш агресор руския президент едва ли не, защото е казал, че географски действително писмеността тръгва от тези земи. Той бива наричан агресор не заради това изказване, а заради окупацията на Крим. Не, напротив. Аз прочетох доста коментари. Заради това изказване за македонските земи. Така. В част от коментарите го наричат агресор. И всъщност даже прословутия Божидар Димитров отнесе доста упражни. Защото им е казал истината. Да. Добре, обаче има и още нещо. Ако човек чете внимателно началото на вашата позиция, публикувана на сайта ви evrazia.bg.com. Да. Но вижте първото изречение. Ние, македонци, руснаци и българи, сме кръвно свързани. Сега, ако това се чете от български националист, филолог или човек, който е облъчван и е филолог. Така. И ще си каже така. Руснаци и българи, това са две славянски нации. Ама македонците какви са? Значи ще кажат така. Николай Банев слага в един и същи синтактичен, което означава и смислов порядък, две нации, руснаци и българи и македонци, за които ни се внушава, че са българи. Какво има предвид Николай Банев с това? Трябва да бъдем честни в, да го наречем, основата на новото македонско общество. То е пъстро. Част от хората, аз не откривам топлата вода, част от хората се припознават като македонци с български гени, с български прародители. Друга част, особено това са младите, така наречени македонци, всъщност те едва ли не са настройвани доста години вече, че българите са геури, че те са втора категория. Това е. Имам достатъчно дълъг опит в общуването с приятелите македонци. И ако приемем, че македонците са българи, няма да бъдем честни спрямо тази нововъзникнала нация. Тя иска да се самоопредели. Ето, виждаме, че тя даже понякога доста бурно изразява своята принадлежност към нещо различно от българите. Аз също като филолог съм чел достатъчно много дебелите книги, в които ние сме едно и сме живели много векове. Всъщност, това са българските дебели книги. Българските дебели книги, но
Голяма част от авторите на тези дебели книги са родени в територия наречена Македония. Обаче, ето ви нещо, което аз специално се постарах да извадя от македонската Уикипедия и техните така информационни източници. И ето какво се открива, умишлено оттам. Не, че в България го няма, но да видите как изглежда. Нека да видим това, което... ето това е. Майката на Станишев, на Сергей Станишев, била, на македонски ще го прочета, майката на Станишев била гонета поради македонският язик. Значи преследване е заради македонски език. И ето какво пише. Дина Станишева, майката на българския премиер Сергей Станишев, в интервю за българския бизнес вестник Класа, това е преди време, още докато беше жива Лека и пръст, заяви, че по времето на комунизма е била преследвана като национален предател, между другото и поради това, че е признавала съществуването на македонски език, което е вярно. Тя наистина признаваше македонски език като самостоятелен славянски език и през 1979 година е уволнена от Българската академия на науките и така беше назначена в университета, катедра славянски филологии, където стана професор по сравнително езикознание. Какво мислите и трябва ли България отново да даде политическа и научна оценка на тази позиция на госпожа Дина Станишева за това, че македонски език е самостоятелен славянски език според вас? Първо мисля, че за това трябва действително много голям научен капацитет. За жалост ние се лишихме за последните четвърт век от много от хората, които бяха действително специалисти в тази област. Някои починаха, други са вече престарели. Малко нови специалисти се създават. Една скоба мога да отворя. Ние бяхме около 15 години много близки с Ванелин Коцев. Спомняте си, една скандална фигура. Той беше секретар на Централен комитет. След това го изгониха за няколко дни. Пратиха го посланик в Унгария. И всъщност ние станахме близки, когато той беше посланик в Унгария. Ето такива хора някога трябваше да бъдат записвани и анализирани, защото той беше един силен познавач именно на политическите проблеми, които, разбира се, не са възникнали само от Коминтерна. Нека да не упростяваме нещата и да говорим, че дядо Сталин е виновен и Коминтерна само за самоопределението на или възникването на новата македонска нация. А това става много по-рано. Разбира се. Но... Преди Коминтерна имам предвид. Именно. Аз не съм конкретно за госпожа Станишева, не съм толкова... Чувал сте го това, нали? Да, чувал съм. Все пак, даже когато учих българска филология, сме го коментирали това нещо. В Пловдив имаше една, аз съм завършил Пловдивски университет, имаше една доста силна такава дисидентска група. Огнян Сапарев, Клео Протохристова и компания. Те станаха много известни след това и тези двама специално. Точно така. Тогава сме коментирали тези неща, но това беше абсолютна ерес. Това може да се го позволи да го коментират много малко хора. Дали това е диалект на българския книжовен език или е самостоятелен език, нека да кажа специалистите. Ето тя твърди, че е самостоятелен и бива уволнена. И от тогава до ден днешен никой не е посмял да постави този въпрос на публична дискусия отново. Няма официална позиция, права ли е тя или не е права. Може би това първопричините се крият в две неща. Първо, българският народ категорично е убеден, че братът, това са негови брати. Македонците са негови брати. И руснаците, и сърбите са ни братя славяни. Точно така. Но едно е брат славянин, друго е
идентитет същия. Ти да си той. Точно така е. Това е нещото, което не се приема именно, особено от младите македонци. Разбира се, от по-старите, част от по-старите. Всъщност, вероятно, македонската нация, ние се опитахме да усмеем тяхното генетично проучване. Спомняте, те направиха генетично проучване на македонската нация. В германски специалисти го извършваха и дадоха всъщност разликата. Каква е разликата между, да кажем, български, руски и така нататък ген, колко от техните гени са славянски, колко са македонски, колко са гръцки и така нататък. Примерно прабългарски няма в това изследване и така нататък. Тоест, вероятно, част от тези изследвания са истина. Повечето от хората в България биха ги оспорили, биха ги осмяли даже. Защото ако приемем тезата на Дина Станишева, която впрочем е теза изповядвана от руската научна мисъл, преди това в Съветския съюз имаше факултети по македонски език и литература. Да. Полша, Унгария, Чехия, Румъния имаха такива факултети. Изучаваха го като отделен език и литература в рамките на славянските си филологии. Ако приемем това, това означава да приемем и автентичност на нацията, и то много по-отдавна, отколкото се предполага след 1946 година. Съгласен. Защото са синоними на признаването на езика и съответно един национален език означава и други атрибути. За тази цел трябва да имам единение и да бъдат създавани съвместни колективи между български и македонски учени, които да работят по тези въпроси съвършено научно и отговорно. Защото една част от хората, които искаха да правят бърза кариера в Македония, действително прочитаха някои от историческите и научните източници, като дявола Евангелието, и някои от тях направиха бърза кариера. Сигурно и тук е така, може би. Обаче въпросът всъщност, понеже тръгнахме от репликата на Путин, възможно ли е според вас тя да бъде четена и малко по-разширено, в смисъл? Путин дава политически сигнал в лицето на президента на Македония, че Руската федерация ще стои зад самоопределението и идентичността им като македонци и зад правото им да защитават името си. Мисля, че това е прекия сигнал. По моето скромно мнение, процесите са отново сложни, даже бих казал по-сложни, отколкото в близкото минало. Виждате, че Черна гора направи завой вдясно. Това никак не се харесва на Русия. Ако трябва да бъдем честни, отношенията между Черна гора и Русия исторически са много по-тесни, отколкото отношенията Македония и Русия. Те са много по-нови, освен всичко друго. И всъщност няма как това да не се отрази на геополитическата нова настройка на руското лоби, което лобира Балканите, особено част от Балканите, да продължат да имат тесни отношения с Русия. Сега нещо, което обаче тук пък въобще не беше прочетено като символ, от гледна точка на македонския поглед към събитията. Специално казвам не отвън към Македония, а от Македония към Европа и към света. 24 май се превърна в много ярък политически символ, поради това, че едновременно държавният им глава, президента Иванов, беше в Москва, а бъдещия премиер, вече получил мандат за съставяне на правителство, Зоран Заев, беше в Брюксел на срещата с другите премиери от Западните Балкани. Може ли да се окаже, че всъщност Путин, казвайки това, дава много особен кредит на Македония? Между другото се измерим с това, което от 1991 година Белград направи. Какво направи Белград? За разлика от разделата с Хърватия и Словения, която стана с войни,
Македония се отдели мирно. Да. И това беше и по волята на Белград. Те си изтеглиха Трета югославска армия, тя беше в Скопие позиционирана. Една пушка не гръмна. Значи отделянето стана мирно. Сега възможно ли е в думите на Путин да се крие своеобразна благословия на Кремъл към бъдещо членство на Македония и в НАТО, и в Европейския съюз, но с идеята тя да бъде нещо като мост. Тоест своеобразен мост, който свързва Европейския съюз и евразийския модел на Русия? Много вероятно. Всъщност, може би това е и основната логика на евразийската идея. Путин, между другото, съвсем наскоро окончателно разшири евразийската идея и сега говори за широка Евразия. Ние миналия път говорихме за Евразия, но той вече говори за широка Евразия. Това означава ли, че би могъл да стига и до тук, до Македония? До такова много особено състояние. Да, отивате, членувате, но вие сте връзката с нас. Да кажа, че тъй като познавам развитието на новото македонско общество в последните 25 години, не бих нарекал македонците русофили. Напротив, преди 25 години те имаха доста негативно отношение към Русия. Да, разбира се, това също е исторически обосновано. Много интересно, че през последните няколко години, аз имам лични приятели, професори, музиканти, художници и така нататък, дори най-така силните русофоби от преди 25 години започнаха да изменят отношенията си към Русия. Защо? Защото България пропиля свой исторически шанс прямо Македония. Аз бях един от хората, които се опитахме да изградим близки икономически отношения между България и Македония. Участвахме в приватизацията. Там съвсем една скоба мога да ви направя. Бях много близък с правителството на Любчо Георгиевски и тогава доста Димовска беше вице-премиер, министър на вътрешните работи. И ми звъни един ден по телефона. Тя? Да, тя ми звъни. Можеш да дойдеш? Тръгвам аз и се срещаме с нея в един хотел. Тогава беше първия Александър Палас, първия 5-звезден хотел бяха построили в Скопие. И казва, виж, прочети тук нещо. Няма да му казвам името на тогавашния министър-председател. Веднага се досетите. Подписано Николай Банев е персона на Онграта. Аз участвах в приватизацията на Мак Телеком. И между другото тогава бяхме класирани във вътрешен конкурс на първо място. След което 3 месеца по-късно това е премиера на България тогава. Да, точно така. Е ясно кой е. Той имам чувството, че те работеха именно в полза на Deutsche Telekom. Така че това е един пример, но той е достатъчно голям, за да се разбере всъщност да, ние изпуснахме този исторически шанс и имахме възможност действително да интегрираме Македония, защото все пак тя е по-малката държава и да се получи една добра спойка, преди всичко икономическа спойка. А когато икономиката ражда добри отношения, след това се развият и всички останали. Ами, справка гръцко-македонските отношения. Уж имат спор за името, огромно количество гръцки инвестиции, а пък тези, които са македонски държавници и предстои да взимат управлението, имат вили в Гърция. Но това няма да го конкретизираме. Лична информация е. Тук ще направим кратка пауза за реклами.